Родителите на Света Дева Мария живяли в малкия еврейски град Назарет. Те дълго време нямали деца и горещо молили Бога да ги дари с чедо и обещали да го посветят на Бога. Бог чул молитвите им и се родила малката Мария. Когато Пресвета Дева Мария навършила 3 години от рождението си, нейните родители Йоаким и Ана се решили да изпълнят своето обещание, да я предадат на служение в Божия храм. На тях им било много мъчно да се разделят с нея, защото много я обичали и им била радост и утеха. Те трябвало да изпълнят обещанието, дадено пред Бога. Мило и тържествено било въвеждането й в храма. Придружавали я нейните приятелки с запалени свещи в ръце. Сама, за почуда на всички, малката Мария изкачила високите стъпала, водещи към храма. Там била посрещната от първосвещеника, който я благословил, хванал я за ръка и я въвел вътре. Мария останала в храма, където изучавала Словото Божие. Учила се на труд и се подготвила да служи на Бога. Заради любовта й към Бога, заради нейното чисто сърце и смирението й, Бог я е избрал да стане майка на Исус Христос. Денят, в който малката Мария била въведена в храма от своите родители, е наречен Въведение Богородично. Църквата отбелязва този празник на 21 ноември. Този ден е наречен Ден на християнското семейство, защото Бог закриля всички семейства, които по примера на родителите на Света Дева Мария във всичко се уповават на Бога и отрано въвеждат своите деца в храма. Тези семейства живеят по Божиите заповеди, задружни са, обичат се и си помагат. Такива са истинските благочестиви християнски семейства. Пресвета Богородице, спаси нас! Амин.